приятели, добро утро! Ето, представям ви сутрешния Кембридж. Тесните улици са изпълнени с хора и всеки е забърза на някъде с много колела, пак да подчертая, но не като Амстердам. Много интересен магазин за чорапи на ноти само. Чакайте, че ще се сблъскаме с колездачите. Да видим тези чорапки. Вижте колко е интересно. Всички чорапи са с ноти, кученца и много интересни неща. Но ето сега само ще ви покажа витринката. Ето. Вижте колко е цветно и хубаво. Вау! И сел сокс. Вижте какъв красив. Боже, Господи, тук направо ще те унесат. Вижте колелетата. Да, ето. Красива работа. Толкова много хора на днес, понеже е събота. Така доста скъпички. По-добре от някакво оригинално място да си ги купите, според мен. Ето махащите играчки. Един тича за здраве сред хората, друг кара колело. Смешна работа. Старите телефонни кабинки, които все още работят. И в Бирмингъм има доста работещи. Но е хубаво все пак, че хората са запазили тези кабини. Ето. На Андрю Стрит. История събрана тук. Заедно и с много млади хора, особено сега Кембридж, така иноватор, тук AstraZeneca, биотехнологии, също така IT специалистите. Изобщо, но основно биотехнологии са съсредоточени в Кембридж и ерията. Аз много не ги харесвам, защото са много захарни. Пак малко по-стъпцветно от улиците на градчето. Не съм проверяла колко жители има, но не е малък. Ето и Холи Тивали, Робърт Плант с Йостер Банд, Вики Сига, Кембридж Фолк Фестивал. 25-28 юли. Грейс Бъргърс, вижте архитектурата. И долу е пригодено за панери. Каква е архитектура? Coronation Street, Spur Street. Change. Според мен това е била някаква борса за царевица на времето, за продажби на царевици, които са идвали от колониите. Много интересно. Вижте, той е типичен кембриджски пясъчен стил. Добре, че са запазили прозорците. Ми харесва как са запазили старите дървени прозорци. Това е много ценно. Пластмасови прозорци вече всеки може да слага. 50 до грама. Ето този билдинг също е с оригиналната стара дограма. Letters са старите пощенски кутии.
атмосфера. Nice and warm. Типара, стария пъп. Уинстън Чърчил, Шекспир, Исак Нютон, Кристофър Робин. Ето ви атмосферата на един пъб в Кембридж. Не е от най-старите, но пак става. Той е на веригата Green King. Има много такива вериги за пъбове, които са Independent House, се казват, Free House. Виждате в тази сграда. Интересно. Ако погледате хора, ето тук има graduation. Хората се снимат, завършват своето образование, дано да са късметли в живота. Ето, пак в Кембридж. Това са типичните Georgian Buildings. Нали казах, не съм исторически гид, просто ви показвам Кембридж в събота сутрин. Вече на обяд стана. Ето Trinity Street се казва. Вижте каква красиво на прозорците. И отново са запазени старите дограми, дървени. Пини. Пини значи престилка за такава за превързване, за готвене. На разговорен език пини. Найс. Тук не е за коли, бе, приятел. Free people. Вижте, както са терас хаусовете. Това са тъй наречените терас хаус. Кои прави впечатление, все пак тук тухлите са от един такъв жълт пясък. Докато в West Midlands специално те са червени. Ето вижте отново запазените прозорци. Най-лесно е да се слага пластмаса. Но тук не го правят. Много красива работа, изчистена архитектура. Много красиво. Вижте. Просто приятно. Ето лампионите, башурите, шатарите, капаците, прозорци. Модерната архитектура вече. Красива работа, какво ще кажете? Чудесно. Раз,
и хотелна спа. Всичко е в един тон, заедно с старата сграда и покриване. Малко удоволствие в улиците, старите улички, Томсън Лейн, улица на Терес. Какво ви казах, тук са само Терес Хаус. Ню Парк Стрит. Вижте, например, в началото на века, колко е било интересно да се живее тук. Ето, почти не се отличават това сливане на старите сгради от началото на века или от края на 19 век, не се отличават с новите. Ето вижте какво сливане са направили. Много добро. Старите Терес Хаус. Това е един пример в тази улица. Старите Терес Хаус, Ричмонд Терес, с старите табели, с новото строителство на малките Терес Хаус. Блокчета, казано в 21 век. Ето хора, това е The River Bar Steak Grill House. Моята финална дестинация. Ето това са цените. Горе-долу един стейк е между 26 паунда тръгва до максималния, като гледаме, около 37. Fish and Chips, Fish and Grill 24,50. Прайси, но предполагам, че има защо. Гледайте колко е красиво. Само да отидем и до реката за малко да ви покажа. Ето сега се движиме тук. Ще видите. Излизаме. Ау, има роли. Ето, вижте, сега излязохме на реката. Има защо. Много красива работа. Ето вижте. Вау, приказка. Просто малка приказка. Така, това е много популярно в Кембридж, както и в Оксфорд. По канала, вижте, някои се опитват сами да пътешестват из реката. Много приятно преживяване. Пънтинга. Кембридж. Така че ако имате път не сам, на всяка цена го практикувайте. Пънтинг. Always is fun. Винаги е забавно и смешно. Особено през уикенда. Просто наистина. Имате одеяла, чадъри, изобщо всичко, каквото трябва, защото сега не е много топло. В момента е около, може би, 11 градуса, 12 максимум. Но хората обожават това. Не е като на венецианските канали, но кембриджските канали имат своето обаяние. Ето тук хората чакат и се наслаждават. И ето вижте отново старите сгради. Ставам досадна, но отново са си запазили прозорците още от 17 век. Тринити Коледж. Тук е завършил Кинг Едуард VII. Както обясних по-рано в един от моите видеа, това е един от най-забележителните най-забележителните, много интелигентни и чаров крале на съвременна Англия, Кинг Едуард VII. Той е завършил също Тринити Коледж. That's it.
Тук има много китайски студенти, както винаги. Ето ви съвсем малък glimpse of Trinity College. Малко капсация на graduation-а. Ето вижте в Кембридж. Ето. Студентите сега са най-щастливи, получават си своите дипломи и се устремяват напред към върховете на живота. Поздравления за всички, завършили колежите в Кембридж. Църквата Сейнт Мери в Кембридж. Стъклописите, всичко говори само по себе си, нямате нужда от никакво обяснение. Отворена за хората и посещават. Това е от 1754 и основание да повярваме. Наближаваме реката. Но все пак да имате предвид, че все пак пъбовете и стейкхаузовете са доста прайси. Един стейк е някъде около 35 паунда на човек. Така че когато посещавате Кембридж, поне тази година си правете сметката. От сградата на Кингс Колидж с статуята на Хенри VIII, който го е основал, естествено. Да. Вижте, това е една от малките улички. Вижте каква хубава атмосфера се е запазила тук. Следващите полета. Много красива работа. Кембридж Артс Театър. Да, вечера ще ви покажа където ще бъдем на театъра. Very nice. Very modern. Ето. Всичко е в едни много малки помещения. Ето тук е бокс офиса. Кембридж Артс Театър. Много красива работа. Ето тук старите лампи. Вчера нашият плей ще бъде 12 Angry Men. Имаше даже един такъв много известен филм, преди може би около 50-60 години. Надявам се, че плея, постановката ще бъде също толкова добра. Пазени сте прозорци до грама. Пластмасата не е непрекъснато на мод. Да. Сейнт Едуард Кинг и Марти. О, вижте, тази църква е на 1000 години. И от английската реформация. Интересно. Малки кафенца, вижте какво малко кафенце. Чудесна уличка. Букс. Hound bookshop, very small one. Sarah Selling. Alice in Wonderland. Класика. Roald Dahl. Свети автор на детски книжки Roald Dahl. Ето, Шерлок Холмс. Много интересно. Отличната английската Оскар Уайлд, The Importance of Being Earnest. Се обича много фъч, т.е. какво ли обичам аз не знам. Вижте, това са Дорбет, има тъмен шоколад с морска сол, веган тофи. Много интересен шоп. И една голяма обувка, естествено. Ето, приятели, само да ви покажа тази марка Нюкси във Франция. Мои приятели от Прованс ми подариха за 12 евро най-различни arrangements от тази марка, която е много хубаво сухо олио за лице, тяло, коса е около
някъде тази 100 грама разфасовка е около 12-15 юро, в Англия е 33 паунда. Така че все пак си правете сметката, някои неща хич не са ефтини тук. Това ви го показвам от един съвсем нормален магазин, народен, какъвто е Маркс & Спенсър. Имам предвид не някаква качествена и супер верига, просто цената действително в Англия цените не са никак ефтини на някои неща. На континента може да ги намерите доста по-ефтино. Ще ви покажа какъв малък шоп има за макаронс в Кембридж и джелато, приказка. Видите колко е красива работа. Да си завършиш деня така, след това сме на театър. 12 разгневени мъже, това е постановката. А преди това малко макаронс с джелато и прекрасно капучино. Вижте. Прекрасни неща. Ще на този скан да си поръчате каквото ви трябва. Чудесен шоп.